Както виждате, имаме проблем. Някой си е забравил ключовете вътре в апартамента, не се опитваме да ограбим никой, напротив, точно обратното, искаме да помогнем, затова сега трябва да отворим тази врата. Имаме точният човек. Ерик Борисов е ключар. Обаче, елате да видим колко сложно и какво точно се прави, за да може някой да си влезе отново в къщи. Това е един от най-срещаните проблеми на нашите клиенти, а именно врата с топка и забравен ключ от вътрешната страна. Най-често затова ни търсят клиентите на адреси. Обаждат се и казват, елате да ми отворите. Точно така, да. И често се случва да изпадате в подобни ситуации, когато стане течение, по невнимание. Общо взето. Имаш един такъв специален набор от инструменти, тръгваш и да спасяваш хората и да помагаш, да решаваш проблеми. Да, имаме инструменти за абсолютно всякакви ситуации. Независимо каква е вратата, не е останала такава, която да не сме отворили. Колко време горе-долу отнема, за да отвориш една врата и каква е разликата между затворена и вече заключена врата? Разликата са механизмите, с които разполагат вратите, иначе като време от 20 секунди, случвало се и по няколко часа, вече говорим, когато няма ключове и когато има тежка повреда или нещо от сорта. Различни ли са вратите? Някак си научаваш ли се, като ги видиш и да знаеш, тази знам вече как да отварям или... Да, определено. Всичко е с практика. Всичко е с практика, да. Натрупания опит винаги помага. Както казват, знаеш, има една приказка, на ти 10 за 2 секунди ми отвори вратата, но от тези 2 секунди на мен ми костваха 15 години. Добре. За да мога да се справям така. Като си готов, ще видим дали си успял. Ще сме готови. Да, май като гледам горе-долу сме наистина почти готови, както казваш. Още малко. Готови сме. Браво! Свършихме работа. Ето можете да видите ключа къде е. Някой много е бързал, така че свършихме работа. Да. Обаче, Ерик, това е една част. Трябва да имаш и ключарско ателие, нали така? Да. Хайде да ме водиш тогава да видя. Хайде към ключарското ателие. Давай. Само да си събера нещата. Ерик, кажи ми как започна и какво работи ключарят? Здравей, Вито. Как започнах? На шега започнах през далечната вече 2009 година. Като интересното при мен е, че брат ми ме покани. Той също е ключар, той работеше преди мен и ми каза, брат ми, искаш ли да пробваш? При което аз бях с много смесени чувства. Отначало ми беше много странно, тъй като смятах, виждайки той как работи, че си изисква търпение, прецизност, здрави нерви. Пък аз съм малко по-експресивен, може би, така малко нервак на моменти и си казвам, това няма шанс аз да се справя с тази работа. Но, честно казано, се получи, общо взето от тогава започнах да се уча. Отиде при него ли, започна да се учи, той ти показваше или как? Как става? Аз ако трябва да стана сега ключар, какво трябва да направя? В момента има курсове за това нещо. Това е единственият начин да се стане ключар. Другия начин е да дойдеш при мен и аз да те обуча вече в практиката, така да се каже, без да се налага да посещаваш курсове. Даже в момента ние набираме млади момчета, които бихме се радвали да ги обучим да работят в нашата професия напълно безплатно, даже на повечето им плащаме за това нещо. Какво работи ключаря? Ти идваш, отключваш си, предполагам. Да. Ако забравиш ключа, какво правиш? Не ги забравям. Отключваме офиса, започваме работа с клиенти, като много често ни посещават за много различни услуги, тъй като нашата гама от услуги е напълно пълна, свързана с битовото ключарство, автоключарство
посещение на адреси, на отключване на аварирали врати, обучение на автомобилни ключове, сейфове, каси, абсолютно всичко, което е свързано с ключарския занаят. В кое идва сложността? Защото идват хората с една простичка така молба да им направите дубликат на този ключ. Правиш този дубликат, обаче ако се прибере в къщи и той не работи, какво се случва? И тук слагам важността на отговорността на твоята задача да направиш дубликат. Все пак човек е загубил от времето си да дойде, за да си свърши работа. Така, в този въпрос идва вече това опита, който си е натрупал през годините и най-вече практиката като ежедневен проблем, с който се сблъскваш с ключовете, тъй като наистина има такива случаи, но те са изключително редки. И там пак би могъл подходът да е различен. То може и проблема да не е в ключа, с патрона. Точно така. Това щях да добавя. В момента на пазара имаме много имитации да кажем, на турски ключалки, на италиански ключалки, които обаче са китайски. Реално профилите, които носят хората, ключовете, иначе казано, те показват примерно италианска ключалка. Съответно аз от пирона си взимам от ключовете, нали, подходящия ключ, който режа, но обаче се оказва, че има разминавания от производството. И това може би е причината да има разминаване в ключовете, които сме правили някога и да е имало проблем. Другото нещо е, за да не се получи ключ, е когато се прави от копие и общо взето се нарушава шифъра и възможността да е максимално точен ключа, тъй като сега има много малки разминавания в ключовете, когато се дублират. Казваш шифъра, това означава ли, че всеки ключ си има като парола и като го погледнеш, разбираш каква е паролата, за да направиш същата огледална парола, така да кажа? Точно така, всеки ключ, независимо дали е битов или е автоключ, си има уникален шифър. Този шифър се определя от дълбочината на пластините, съответно от вида и от модела на ключалката. Виждам тук един ключ. Как се ориентираш? Виждам тези назъбените ивици. Те ли говорят? Те ли са това, което е кода? Така, кода реално на ключа са дълбочините на самия нарез на профила. Те са като планинки, така да кажа. Точно така, да, така изглеждат. В зависимост от дълбочината или височината на тези позиции се определя шифъра. Иначе казано, да кажем сега, това е китайски катинар, който най-високата позиция е номер 1, най-дълбоката позиция е номер 4. Сега това си мисля, променят ли се ключалките, времето се променя, развиваме се и някой ще каже, ами това е остаряла професия ключарството и след време може би няма да ни трябват ключове с пръстови отпечатъци, ще си отваряме с пин кодове и няма да ни трябват ключари. Да, ключарството е една от най-древните професии, между другото, която може да се конкурира с други, които всички знаем. И бих казал, че за в бъдеще определено няма да останем без ключари. Напротив, както във всеки един бранш, и този се развива. Съответно, ключалките се подобряват, стават се по-сложни за отваряне и за манипулиране. Каза ми, че работата е много динамична, не си само тук. Какви сигнали аз, примерно, мога ли да се обадя в 10 часа вечерта да кажа, ми Ерик ела, защото не мога да си газа вкъщи. Примерно колата, ако съм си загубил ключовете, можете ли да отворите? Това ли е динамиката и разновидностите на ключарството? Разновидностите са много, но да, най-голямото разнообразие в ежедневието ни идва от ангажиментите, които поемаме на адресите, като те са наистина много различни и степента на спешност там пък е различна, между другото, тъй като случвало се да ни звънят в 10, 11, 12, нашите услуги са денонощни, предлагаме такава услуга, като те включат това да отивам на адрес, да отключим кола, когато е с загубени ключове, да й направим ключове. Включва това, примерно, неуспешен опит за кражба на кола. Да отидем да я ремонтираме, да я направим. Хората много често си забравят ключовете вкъщи и си затварят вратата, пък няма ръкохватка с топка.
Случвало се и човешки животи да спасяваме, между другото, то не е малко. Какви, например, какви ситуации? Различни ситуации, в които някой човек е изпаднал в беда вътре в апартамента и ключовете са му вътре на ключалката. Съответно, те при такъв сигнал, когато подадат към полиция или пожарна, органите не могат да направят нищо без нас. И реално ние сме хората, които отиваме и отваряме. Отваряме апартамента, след това влизат вече който е необходимо. Защото вече има такива врати, които е много трудно дори да ги разбиеш. Точно така, да, тъй като живеем в времето на металните врати, нали, дървените врати отминаха последните 10 години, така поетапно отпаднаха доста. И преди това приемите на пожарната, знаете какви са. Влизане с злом общо взето, но в този случай в днешно време е много трудно такива врати да се взломяват. Кажи ми, Ерик, имало ли някакъв момент, в който имаш голямо предизвикателство? И каква е разликата, като си бил ключар преди и сега? Да, имал съм предизвикателство, когато започнах да работя. Се наложи да направя една кола съвсем сам, съвсем нов. Като ме наблюдаваха колегите ми, които бяха в работата, които бяха 10 човека между другото и са майстори и опитни хора. Като изпит. Точно така, но обаче изпит, за който аз не знаех и не предполагах общо взето. И тогава няма да забравя, 2 дни ми се наложи да правя кола на почти проливен дъжд, нарочно, общо взето, за да ме тестват колегите, да видят дали бих удържал, дали бих се справил с предизвикателствата, които може да ми предостави професията. Разликата между преди и сега огромна е. Преди, когато започнах да се уча и да работя с вълнение, такова, като преди да излезнеш на голямата сцена, се чувствах всеки един момент, в който дойдеше клиент и ми кажеше, примерно, направи ми този ключ или отвори ми тази врата. Толкова много се вълнувах, защото много държах да се справям добре и да помагам на хората. Нещо, което обичам в тази работа също е, че ние даваме стойност на хората. Аз помагам на хората. И решаваш проблеми. Точно така. Така приемам нашата работа, нашия занаят. Виждам толкова много неща около нас. Всичките ли се използват, Ерик? Толкова пили, отверки, най-различни неща? Определено. Вие виждате една малка част от нещата, които използваме. Имаме супер много техника, която е по-скоро така доста модерна и да включва и изкуствен интелект, това към младите. Така да не си помислят, че ние сме едни скучни чичаци, дето правим ключове. С едни отверки и нищо. С едни отверки и едни пилиме, нали? Не, определено не е така. Имаме много оборудване, много модерно оборудване с професионални машини, които са имаме роботизирани, имаме такива, които не са, имаме страшно много софтуери за различните коли и общо взето е доста интересно и доста от нещата, които ползваме, не ги виждате. Ти каза, че твоите колеги са читали предизвикателство, а в тази рубрика аз обичам да получавам предизвикателства и сега ще те предизвикам да ме потопиш в твоята професия буквално. И предизвикателство за новобранец, бих казал, ето на това китайско катинарче, което показва как работи ключалката. Да му намериш ключа на таблото, за да му направим дубликат. Хайде, Вито, искам на този катинар да му намериш ключ и да му направим дубликат. От всички тези ключове? От тези, които са над машината. Съответно, те отговарят на нареза на тази машина. Добре. Мога да се ориентирам, че тези черничките едва ли ще станат така първо визуално. Така. Сега тук виждам, че те са малко по-дългички. Едва ли ще влязат вътре и по-дебелички, ако има такъв расизъм в ключарството. Така че тези ги отписвам. Много сте симпатични, ама няма да станете. Значи ми трябва нещо сравнително по-мъничко. Ти добре се ориентираш. Ключа, който трябва да намериш, трябва да е назъбен, предполагам, най-малко. Не, няма да е назъбен. Ние ще го назъбим после, ние ще го нарежем. Така. Иначе трябва да го потърсиш, така че да влиза вътре в катинара. Това може да ти ориентира. Може да почнеш да ги пробваш, кой ще влезне в катинара. Аз си мислех, че още по-лесно и даже ще има готов дубликат, който да сложа вътре и се търся вече тук назъбени ключета, ама няма. Добре, поставям тук. Има ли така практика да ходят и да ги мерят хората, да видим кой с колко? Може да ги мериш, да. Да видим размера
има значение, така че, Иначе добре се справиш, близо се движиш. нали, то ми изглежда по-симпатичен. То си хареса. Горе-долу. То не е горе-долу. Да. Добре, влезе. Ти го оцели. Я само и този, който бях, дали ще... Май той влиза, Да, но обаче този няма да стане. защото е по-къс, нали така? Точно така. Ма какво око брасначи има. Да. Добре, обаче не работи. Не работи. Ето, и ще покажем истинския си работи. И сега трябва да минем към... Нарязването на ключа. Това е машината за дублиране на обикновени ключове, на секретни ключове. Тук се слага ключа, който е оригинал. Тук слагаме този, който ние ще възпроизведем. Да си го гледам малко като ксерокс. Да. Сега как го слагам? Предполагам, че няма да е с зъбците надолу, за да ги виждам. Точно така, зъбците са напред. Иначе ключа можеш да си го сравниш ето по този начин. Така като го сложиш един до друг, можеш да видиш дали профила е същия. Да. Сега, различните ключове имат различни канали. Съответно, имат различен начин на захващане. Когато говорим за такъв ключ, можем да използваме, има една функция, така наречен канал на менгеметата за нарязване на ключове. Иначе казвам, ключа се захваща, като менгемето го захваща през канала и по този начин той стои прав и не може да бъде изкривен. И не се поврежда и самия ключ, който. Точно така. И сега, хайде ти нагласи това менгеме. Добре, ето го канала, уважаеми зрители, така. Като го сложиш на позиция C на менгемето, ето тук се натиска това бутончевито и се завърта менгемето. Така. Точно така. Това е позицията. Това ли е Това е позицията? B, още това е веднъж. Точно Така. Сега, служи едно пръстче да видиш отпред на менгемето, където ти е, така да видиш къде е захващането на канала. Това е първата работа, която трябва да се свърши. Да се захванат ключовете. И след това има подравняване. Освен захващането на канала. Да, ето, добре, намери го. Добре. Захвана го, само че така ще ми пречи. Вдигаш нагоре, само тук има един механизъм, вдигаш нагоре, да прескочи зърното по-долу. Ето, стабилно го захванах. Добре. До тук добре. Сега. Има още една стъпка, която е важна, за да можем да преминем към нарязване на ключа. Ето този ограничител подравнява ключовете да бъдат захванати идентично по един и същи начин, така че да може опитвача да мине по този ключ и фрезата да нареже коректно. Като огледално да бъде, да. Сега подравняваме ключовете. Ето, виж, това е ограничителя на ключа. Ето тук. До там влиза и все пак ключа в катиняра и в... нарича ограничител. Ето тук сме го подравнили добре и от другия край. И сега вече можем да преминем към нарязване на ключа. За да започне да работи машината, това лостче се вдига нагоре, дигаш нагоре и машината тръгва да работи автоматично. С лявата ръка местиш насам. И сега можеш да заповядаш и ти. С лявата ръка местиш насам, с дясната ръка придържаш. Оп. Давай. Сега бутам насам. Точно така. Чакай сега, по-добре не е ли да е първо да почна отсам от ляво надясно? От която страна ти е удобно. То никога не ми е удобно, ама иначе добре се ориентираш, да, от ограничителя напред е чудесно начало. Като можеш да движиш фрезите и напред и назад. Има ли някаква линийка, нивелир, как да разбера? Да го... Защото аз сега... Каквото ти е линейката и нивелира? Аз не виждам, с очила и лещи съм, така че... То доста е остро това, което пили. Да. Не, това трябва да си като хирург. Да, изисква се прецизност, но като на хирург, чак толкова. А как го правите за
5 минути буквално. Не за 5 минути, за 20 секунди. Изработи. Добре, сега ще го спра само за да покажа, защото моето е като на... Сним само надолу. И то автоматично си застава. Така. Не е готово, аз го виждам, че не е готово, но... Искаш ли да пробвам? Дали ще работи? Че няма да работи, мисля, че се вижда и с просто око. Искаш ли аз да го мина? Не, първо ще покажем, че няма да работи. Добре. Искаш да си сигурен в това, което Да съм не си сигурен, постигнал. да видим, че... Не, аз мога просто и да покажа с просто око, че те не са еднакви, то просто не са като близнаци. Ето, Иначе ти това си е, доста това. прецизен. Аз съм прецизен, обаче не работи. Така че още някъде куца. Може би, не си спомням дали при предният ключ се завърташе. Има доста осезаеми разлики. Да, защото ето тази дълбочина още не можах много да я направя. Дай сега да ти покажа. Но понеже това наистина е много остро и Теб те е страх ли? Не, едно малко, толкова е прецизно, че едно най-малко движение осъзнавам, че ще промени драстично. Да. Ето, това е оригинал. Ето ги оригиналните ключове. Трябваше да пусна хронометъра. Мисля, че не повече от 4 секунди. Но аз почти го бях направил. Да. И само отгоре там пил на това. Аз само го пилнах, да. Иначе ето как изглежда ключа. Можеш да го сравниш Добре. и да видиш разликата между двата опита. Готови сме за поредното предизвикателство. Сега отиваме при ключовете за кола. И какво прави Ерик? Сега, идва ни клиент, който иска да му сменим бутона на дистанционното, който не работи. Съответно трябва да го разглобим. Вито, Аз? Добре. Първо, предполагам от тук малко като на пъзел се чувствам, ама ето, отваряме от тази страна да видим, за да махнем ключодържателчето. Добре. Браво, с първото се справих. Така. Това да видим. Дават ли срок клиентите? Ето добре, извадих това. Оставям ги тук, а после да си ги събереш. Добре. Надявам се, че няма да разваля нещо друго, след като работи само някаква отверка, нещо няма ли? Помогни сега, ти ме остави тук като твоите колеги да се мъча като грешен дявол. Да дадем това нож, че ми хареса, да видим дали ще... Това е скалпел, само внимание. Добре, няма да е това, връщаме скалпелчето. Добре. Той клиента бързаше ли с ключа или имаше време да се... Не, до 2-3 дни ще дойде за тази работа за 2 минути 5. За 2 минути за теб. За 2 минути, нали, говорим да отворим ключа и да му сменим микробутона, не друго. Ти си почака, аз ще се помъча още малко. Аз имам време, няма проблем. Давай, Ерик, помагай, защото добре са се справили. Добре. При всеки един автомобилен ключ има специфика в отварянето му. Някои са лепени, други не. И общо взето практиката и опита в момента си оказват своето влияние. Сега, освен че това се вади по специфичен начин, както на повечето автомобили, е различно. Различен е подхода и метода, по който се отваря, а иначе казано това е съвсем елементарно, тъй като в крайна сметка някой идва, за да му смениш батерията. Ти дори батерията да му смениш, трябва да му разглобиш. Аз дори не спях да му направя най-елементарното да му сменим батерията. А сега в случая ние ще сменим един микробутон. Едно копченце, с което примерно си отключваш колата. Това е много често срещан проблем при нашите клиенти. Примерно не мога да си отворя колата. И само копчето за отключване не работи. И си мисли първо, че може би батерията е изтощена. Точно така. Това е първото нещо, което се проверява и след това се гледат вече другите неща, които биха могли да са повредени.
Добре, сега трябва да... Какво да запоим? Копчето или какво правим? Точно Като казваш, така. че не работи Сега ще копчето. покажем как се слага ново копче на платка. Добре. Сега за целта имаме едно специално МНГМ, което се използва Точно такъв за тип. платки, за ключове. И за платки, за ключове, за всичко общо взето, което когато ползваме паялника. И сега в случая съм подготвил една друга платка, различна от тази, която разглобихме, на която и липсва микробутон. Ето тук, както виждаш, като сравниме двата ключа, Да. ето виж, тук има бутонче, тук има, доколкото тук липсва един бутон. И сега съм подготвил един нов микробутон, който ще запоим на платката. Сега да започваме. Подготвил съм едно микробутонче, за което ще запоим. Паялникът ни е включен. Взимаме бутончето. Как разбираш къде точно трябва да сложиш бутона? Ами бутона има За да не два стане... полюса, които бутона реално обединява на платката. И винаги има определени места за бутоните на ключовете. Няма как да бъде объркано това нещо. Ето така се поставя и се фиксира. И към финала сме на тази рубрика. Ако някой се чуди да стане ли ключар, да не стане ли ключар, как да опита, как да разбере, че е за него, твоите 3 златни правила в твоята професия. Така, моите златни правила. Значи желание. Желанието на първо място. Другото нещо, което е важно за нашата професия е да имаш техническа грамотност. Все пак. И... Търпение, може би. Не, бих добавил пак желание. Желанието не е важно. Защото когато имаш желание, винаги ще намериш начин. Много ти благодаря, че ме потопи в света на ключарството. На финала, коя е професията, за която ти искаш да научиш повече? На мен ми е много интересно и в свободното си време се интересувам от това как би следвало да се храни човек, тъй като знам, че през храната минава абсолютно всичко в човешкия организъм. И реално тя е основата на абсолютно всичко. На здравето и на добрия тонус и живот. Добре, ще търся такъв тесен специалист. Много ти благодаря за този разговор. Моля. А вие, уважаеми зрители, гледайте и следващия път професионалистите има защо.